Така, здравейте, приятели! В предишно клипче ви показах как можете да си направите една симпатична галерика с зум ефект. Ето тази галерика, която също така я направихме да е респонсив. Така, ето, вижте как елементите се пренареждат. А пък в това клипче ще ви покажа как можете да си направите, така да затворим различните неща, нещо подобно. Нещо подобно. Ще го направим по няколко начина. Много е лесно, много е бързо. За целта съм си направил един празен файл, който съм нарекал Flipping HTML. Вътре ще си напиша най-обикновен doc type. Така. Сега, вътре в това нещо ще си направя два дива. Единият ще бъде родител, а другия ще бъде детенце в самия див. Сега ще се пише всичко в самия стайл так, като на този див ще му зададем червен цвят, широчина примерно 300 пиксела и височина примерно 250 пиксела. Ето това нещо в момента. Даже леко ще го стилизирам. Примерно какво? Глупости правя. Това исках да направя. Така. Даже примерно 35 пиксела border radius. Даже вътре ще си сложим и един текст, който ще си го сложим в едно параграфче. Този текст, така, и ще зададем текст Align Center, така, и също така, това нещо ще му зададем, например, Line Height, примерно 150 пиксела, даже, може ми повече, нещо ето такова. Ще му зададем даже font weight 800. Да му зададем. Така, font size да му зададем. Даже е много това. Нещо ето такова. Така, няма да правим други неща. Сега просто следващото нещо, което ще направим, е вече същинската част на това видео. Частта, заради която сме се събрали, а именно ще направим самия ефект. Като първо ще направим транзишън, т.е. ефекта да бъде плавен. Транзишън. И ефекта ще се изпълнява на всички възможни ефекти, които решим да променим. Ще се изпълнява за примерно 3 секунди и ще бъде из. Ето това нещо. Така, също така, следващото нещо, което ще направим е, разбира се, тъй като в хора ще използваме transform тага, искаме елементът да бъде, да запази своите 3D, своята 3D визуализация. Така, сега на kit ще дадем, ето, kit, оп, аз не съм затворил.
На кит ще дадем един ховър и на ховъра ще си напишем самия ефект. И сега тук пишем, разбира се, rotate, в случая Z 360 градуса. Така. Сега записваме и когато посочим върху елемента, той се завърта на 360 градуса. Така. Може да направим примерно на 160. Така. 160 някъде до тук, след което елементът се връща. Сега можем да направим и по-бързичко да става това завъртане за 0,2 секунди. Хоп, хоп, хоп. Вижте колко бързо. Я да видим за 0,8 как ще бъде. Така, 0,8. Добре. А можем да експериментираме с тези неща. Я да махнем. Ето, точно се така ще го махна. Така. Сега, всъщност, тук това не се е виждано. Ако зададем Rotate Y и променим ефекта, реално при мен няма голяма разлика. Добре, я да го забързаме. Така. А можем това нещо да го направим и много бавно. 12 секунди. Виждате ли? Ако го направим 5 секунди и направим да се завърта само 80 градуса. И обновим. Така, всъщност искам да е по-бързичко, че ми е бавно. Ето някъде до тук. Ами ако е само 60 градуса. Добре, ами ако му зададем Rotate X. Да. И вече вие можете да си правите каквото прецените. Ето това бяхме направили ние. Така. 0 и 6 секунди в случая. Така, това е което исках да ви покажа в това клипче. Благодаря ви за вниманието, лека вечер и до нови срещи!